Здравейте, Козирози! Надявам се да се чувствате добре. Подготвила съм ви месечен разклад за ноември и нямам търпение да видя какво е приготвил месецът за вас. Рицар на чашите. Към вас определено проявява интерес много романтичен, чувствителен и щедър мъж. Рицаря на чашите може да бъде репрезентиран от зодия Рак, зодия Риби или зодия Скорпион. Усещам, че този мъж възнамерява да ви изненада или да ви покани на нестандартна среща, която на пръв поглед може би изглежда неангажираща и напълно... Това е човек, с когото сте излизали преди и с императрицата. Той ви е хвърлил около доста време, но миналите ви срещи сякаш са били чисто опознавателни. Нищо особено, нищо сериозно. И с императрицата като втора карта, този човек е преценявал доста дълго време. Какъв човек сте, какво можете да предложите, какви качества имате. И тъй като излиза императрицата, този човек е стигнал до извода, че вие сте най-високо в иерархията. Като казвам иерархия, усещам, че този човек може би е посветил някакво време в срещи. Даже бих казала леко с проучвателна цел. Този човек е искал да види какви са му опциите, колкото и да звучи примитивно това нещо. Но реално е така. Този човек може би е излизал на много срещи или на няколко такива, но вие сте изпъкнали. Вие сте изпъкнали, защото вие сте в образа на императрицата. Този човек ви смята за много креативни, много оригинални и вижда във вас желанието да създавате, да се грижите за себе си, за живота си, вижда вашите усилия, ако трябва така да се изразя по-конкретно. И с тройка мечове, освен че вижда вашите усилия, вие сте споделили за много тежък период в живота си на този човек. И може би вие сте съжалили за това, защото това ви е направило по-уязвими към този човек. И сте се притеснили, че сте споделили твърде много, защото усещам, че след последна среща, в която сте споделили нещо по-лично, нещо малко по-емоционално, за някаква ваша болка в миналото, която ви се е случила, този човек сякаш е спрял да ви контактува. И съвсем естествено, вашият извод е, че това го е отблъснало. Но истината е, че пак казвам, това по-скоро е озадачило този човек и го е накарало да изпадне в размисли. И той не може да спре да мисли за тази среща, защото след тази последна среща енергията помежду ви, комуникацията, просто е оставила трайна следа в съзнанието на този мъж. И той иска да ви изненада. Затова също така виждам и този букет като някакъв жест. Този мъж ще покаже някакъв по-специален жест, когато ви помоли да се видите. С девятка жезли обаче усещам, че вие сте дефанзивни, защото факта, че този мъж се е отдалечил леко, автоматично вие, както споменах, ви е накарало да си помислите, че нещо във вас го е отблъснало и той повече не проявява интерес. Това от ваша страна пък създава една дефанзивност, която е характерна на девятка мечове. Това идва от вашия минал опит. И тук е интересно, защото миналият опит на този мъж го е накарал да не се обвързва пребързано и да преценява хората повече. Докато вашия минал опит ви е накарал да си водите прибързани изводи при първите леки наченки, че нещо може да не се получи. И това е създало така временна дистанция, емоционална дистанция между вас. Но тук пък виждам тройка пентакли. Този мъж, може би, както казах, сте спрели да се виждате, спрели сте да комуникирате или имало някакво затишие, но той ви наблюдава. Тройката пентакли показва, че може би този човек следи социалните ви мрежи, може би забелязвате, че гледа сторитата ви или
Това е от този вид индиректен интерес и комуникация без комуникация. Тоест, вие не си пишете, не се оговаряте за среща, но виждате, че този човек гледа нещата в профила ви, може би харесва ваши снимки. Тоест, той напомня за себе си без да ви пише, без да ви контактува. И това още повече ви е лазило по нервите, защото със сигурност няма да приемете тази среща веднага. Това мога да кажа. По някаква причина това отдръпване на този мъж ви е провокирало вашите страхове. И тук излиза паш пентакли. Също така, в момента в живота ви, може би, ви се предоставя възможност да надградите кариерата си, да се развивате в нещо. И това също изисква вашето внимание, вашата енергия. И, както казах, по някаква причина сте искали нещата да се получат малко по по-естествен начин, по по-планиран във вашата представа начин. Но тъй като не се е получило, защото този човек пък си има съвсем друга тактика, друг метод, друга вълна в момента, вие сте в дефанзивна позиция, виждате и знаете, че този мъж все пак ви показва някакъв вид интерес, но то пак не е бил достатъчен и ви е оставил незадоволени и по някакъв начин още по-неуверени. И сега някак се появява възможност за работа или за интересно хоби и вие някак се хващате за нея, което е чудесно. Поздравления за което, но сякаш ще се вкопчили в тази възможност, за да не мислите толкова за любовта, защото тя в момента ви се струва винаги на една ръка разстояние. Сякаш не можете да минимизирате тази дистанция. И тук петица пентакли. Тази нова работа ви се явява като спасение от миналата, защото пък в настоящето работно място, това е конкретно гледане, разбира се, няма да резонира с всеки, но усещам, че това ново предложение ви спасява от настоящата ви работа, защото на настоящата ви работа се чувствате отхвърлени, нещо като условия или заплащане, или колеги не ви устроява. И по някакъв начин, ако си давате равносметка на сегашното си състояние, единственото хубаво нещо, за което се хващате, е тази нова възможност. Защото във вашите представи с този човек нещата не са се получили, той играе някакви игрички, на работа се чувствате по същия начин, отново се чувствате отхвърлени и недооценени. И тази нова работа ви се явява като спасителен пояс. Искам да видя малко повече за енергията на този мъж, защото той е размислил. Той е размислил и със сигурност вие изпъквате на фона на другите. И това, което всъщност ви е опасявало, че го е отблъснало, всъщност го е впечатлило. Но неговата грешка е, че не го е казал на момента, не го е изразил, не го е показал. И с петица чаши съответно, тук си има разочарование от ваша страна. Ето. Напълно нормално. Но, тъй като козирозите понякога могат да бъдат доста упорити и натливи, моят съвет е да не прибързвате с дефанзивното поведение и с негативната реакция, защото някои хора имат повече нужда от време. Знам, че вие обикновено знаете още при първите няколко секунди дали проявявате интерес към някого или към работа, или към човек, но някои хора имат нужда да ви видят в различни ситуации, да преценят. Да, може би звучи твърде дехуманно някой да ви сравнява с други хора, с които излиза и да казва, да, тази е такава, другата е такава, с коя ще ми е по-хубаво, но в крайна сметка няма ли да ви е най-сладко да знаете, че този човек избира вас на фона на другите си опити, защото едно е да излизаш с няколко човека, докато си във връзка, друго е да си в период на опознаване и да имаш нужда от допълнително потвърждение, което вие така или иначе вече сте дали на този човек. Не съм аз. Ето, вие сте си мислили, че причината този човек да се отдръпне от вас сте вие.
Но тук ви се казва абсолютно красноречиво. Не сте вие причината. Просто този човек има нужда от съобщения за предаване. Този човек иска да ви предаде нещо, да ви каже нещо, да ви обясня дори... Аз виждам, че вие не сте се заяли, не сте казали защо не ме пишеш или защо така изведнъж изчезна. Вие по-скоро сте заложили на тишината в момента, на отдръпването. И затова виждам, че този човек ще ви потърси и ще иска да ви каже нещо, да ви предаде някакво съобщение. Реюнион. Това съобщение очевидно води до нова среща. И тук числото 27, също така 27 е 9. Това е завършек на цикъл. Предполагам, че вече след като излезете след този разговор, след това съобщение, което той ще ви предаде, този цикъл на излизане на срещи, на опознаване приключва, защото тук виждам наченка и начало на нова връзка. И всъщност по много интересен начин началото на тази връзка се препокрива с началото на тази работа. Сякаш когато официално започвате работа, тогава официално ще сте в отношения с този човек. Двете неща се преплитат. Затова виждам и този скоро, този нов цикъл. Скоро. Тази работа идва скоро, тази връзка идва скоро. Числото 5 може да е от голямо значение за вас, може да го виждате често. 5 също е числото на промяната. Може би малко ще ви дойде в повече толкова много промени, тъй като, пак казвам, тук има нова връзка, но има и нова работа. И козирозите не са особено адаптивни по инстинктивен начин. Те са адаптивни, когато знаят, че това, към което се адаптират, ще им помогне да растат напред и нагоре. Тази работа и тази връзка със сигурност ще ви помогне да растете напред и нагоре, така че силно агитирам и подкрепям. Комуникация. Ето, комуникация със сигурност ще има, тук има съобщения за предаване. Те първо ще има да изяснявате много неща. И усещам, че в миналото сякаш, в миналите ви срещи, вие сте били като инициатора, първият човек, който е споделил нещо по-уязвимо, нещо по-лично за себе си, за да разчупите ледовете. Но сега този човек за пръв път ще ви отвърне със същата енергия, обяснявайки защо е постъпал по начина, по който е постъпал. По простата причина, че той държи вие да имате едно ново и здравословно начало, не обременено от минали токсични тактики. Много се радвам за вас, козирози. Знам, че ще ви е малко некомфортно с тези много промени, но всичко рано или късно трябва да се трансформира. Така че просто го приемете с отворени обятия и се пуснете по тази вълна, защото тази вълна ще носи приключения.